тази среща с читателите на книгата в прекрасната обстановка на книжарница Гринович, мисля, че беше много полезна взаимно да се опознаем с тези хора. Те, например, разбрах това, те търсят в тази книга отговорите на многото въпросите, които поставят нашето съвремие сега. Една жена даже директно ме попита, кажете ми как да живея сега. Как се отговаря на този въпрос? Беше много искрена жена. Аз от своя страна се убедих за пореден път. Много будни хора имаме ние. Много будни хора и сме отговорни пред тях.